Улица Парали, отжарила
хочу. Thank you.
Зарай красивая табулка, в Румбе 15.
Дальше.
Най-красивата булка и са най-добрия сет. Много специално са Боги. За 2020 за най-красивата булка и най-красивия въдушевик. Thank you.
Thank you.
Братци Тошко, сватовете също, нека са живи и здрави. За братци Ломби. И за трите снахи. Кто? Най-добрите. Ай, двамата. Една снимка, двамата. Oh,
обняло на ногу. Ай, не гордині, сіміла зорі. Ай, не гордінько, ласо та дору. Я за майстра! Специален поздрав. Пожелавам много здравия, много щастие. Ваш са Степин Барбалипин, Зоро Липин. И много късмет. Все така да им върви. Вода. Само поздрави, мать. Ще ги ди. Аз си маги. Той е здрав. Пожелавам и който. Oh, my God.
tu su. Thank you.
С пожелания младоженците, кой ще кажеш пожелаете? Чеда Лазар! Как? Чеда Лазар! Субтитры создавал DimaTorzok.
Zvečevo, specijalno mladi, gdje pozdravljaju mladu poslanicu najveće iz Vladoregije, za Mađarovi, familija Mađarovi, da ste živi zdravi. Za moja nabor, za moja brat, za moja nabor specijalno. Za najludi, sam sam dilemo, to neko sam dile kalena ludnicom, to već vas sve svima rušamo. Zlatna mina, čao, pozdrav tome sa... Za svatovete mnogo specijalno Mađarovi, originalni, najdubi, po duša. Yeah.
Thank you.
Ovsi nostri rukovi.